Здравейте и на здраве с кафе 3 в 1. Изпържих си филийки и си хапнах. Сега ще си изпия кафето, после хапчетата и ще довърша прасенцето амигуруми. Второ на брой, първото го показах в видео. Това ще е бяло и по-точно е бяло, но направих преждата два слоя, за да стане прасето по-голямо. Първото стана миниатюрно 10,5 см. На 1 юни ми предстои да ходя на среща с учениците ми от руската гимназия в Хасково и по този повод трябва да си внеса капаро. Аз ще внеса само за ресторант, понеже в Хасково живеят моите братовчеди. Там ще им гостувам, место да давам и за хотел пари. Ако ви е харесало видеото, сложете лайк, коментирайте и се абонирайте за YouTube канала ми. До нови срещи!